А, да видим тука. Тея нещо. Уоу! Кодовете ми за отстъпка в OZONBG са ROS 6 за 5% отстъпка на периферия и ROS 6 Tech за 3% отстъпка на техника. Благодаря! Е, коза хора! Айде, добре дошли в полицейския симулатор! Е, какво сега? Почерпило се е момчето! В крайна сметка го повишиха! Отиваме в нов окръг! Най-сетне ни се отключи новият окръг, който е всъщност центъра на града. За пръв път ще бъда тук, всъщност това беше новия апдейт на играта. Мога да избирам само патрулка. И също така си имаме стадион в тази част на града. Ай, сега, пак ли съм в същия офис? Добре, бе, защо отново трябва да сме в абсолютно същия офис? Това не мога да разбера. Толкова ли не могат да проявят креативност тези строители? А, моята приятелка! Ашличенко, това е тук. Ти преследваш ли ме, бе? А изчезе от тук, бе, перверзник. Лош ти ма харесва, лош ти ма харесва. Добре, както и да е. Мале, нова част на града. Това ще бъде интересно. Казваш ми, че не можеш да си вдигнеш крака и да се надигнеш и да отидеш от другата страна. Дори не е нужно да скачаш, разбираш ли? О, тея полицаи в Брайтън. Айде, давай. Единственото тъжно нещо е, че нямаме нов вид повикване. Какво стана тук, бе? Какво става тук? Не, чакай, чакай. Уау, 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 какво става, бе? Какво става, брат? Нашия човек нещо... Нещо му е трудно му е нещо. Остава тук, мале, май ще има много бъгове тук усещам. Я той може да блъснем. Ай, сериозен ли си бе, човек? О, не, запи колата! Шегуваш се! Мисля, че шефовете трябва сериозно да поразмислят дали също с това повишение не беше леко прибързано. За да няма повече такива инциденти, ползвайте кодовете ми за отстъпка в OZONBG, ROS 6 за 5% отстъпка на периферия и ROS 6 Tech за 3% отстъпка на техника. И също така в RDSBG кодът ми е ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко на сайта. Абсолютно всичко на сайта. Добре, ще трябва да рестартираме. Айде, готово. Упс, бях уволнен. Втори дубъл, професионален ютубър, професионални оператори. Аре гас, гличнаха се всички в матрицата, сме няма какво да говорим. У, този път набира доста по-бързо. Браво, аз давам ляв бигач и се пристроявам. Опа, чакай то тук. Оле, още две точки отиваха. Я да видим сега добрата стара работа да проверявам. Оха, винаги ми върви човек на номера. Айде, моите момче, ще имаш да почерпиш. Поса, видях три главата на то. Какво беше това, брат? Оп, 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 сега пак превиших скоростта. Леле, работите не са добре. Аз съм полицай, мога да правя каквото си иска, нали така? Ах, този бъкшиш. Мале, този бъкшиш. Какво си ми спрял тук, бе? Знаеш ли какво? Ще си рискувам 5%, не ме интересува. Ябо, дигайте колата директно. Така, малък инцидент. Айде, отиваме. 77% казаха, че тук още, че съм пуснал сирените без... А тая игра тролва ли? Че няма смисъл да карам на сирени? А имаме инцидент, човек. Ами ако нещо се случи, ами ако някой умре, какво правим тогава? Роската виновен, нали? Сега ако ми кажеш, че пак си ползвам сирените и така, направо ще убия, честно. Отивам на голям инцидент, хора. Просто ще е по-добре от малкия, нали така? О, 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 мале, мале, как тръгна да бяга към... О, какъв стрес е в този град. Всички се държат невменяемо. Ай, спрете, момчета! Момчета, ало! Ало! Вау, вау! Е, не, човек. Е, гати трафика, човек. Е, това е голямата катастрофа. Браво. Излагаха ме. О, нервна. Защо сте нервна, бе, госпожо? А, призна си. О, чакай, чакай, чакай. Мале! Чакай, чакай. Момиченце, къде отиваш ти? Я, бързо. Добре, и само ще я направя, защото после мога да взема на кафенци. Да, съм аз. Ааа, харесваш и мъже в униформи. Бе, батко, моля се, нямам пари, бе. Моля се. Карали сме бързо, а? Не карайте повече. Роската почне да симтва пак. Браво, бе, научили сте се тук в центъра. Друга е елита тук в центъра. Няма кого ги пипне човек. Нищо не ги лови. О! А, момче! Тревичка! За доклада, само да те снимам. А, така. А, така. Добре, добре, добре. Направи някой друга поза. Така, заповядай. Това е моето автографче, моето момче. Роз, да, да, аз те гледам. Жуто, нова кефет клиповете. Така, моето момче, отиваш в затвора. Газ, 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 газ. Оле, оле, мале, как спря, бре. Много добри спирачки, брат. Ох, не, бе, брат. Защо не се дърпате, бе, майко? Какво стана, бе, брат? Трябва повтарям деня сега.
Защо? Е, това е вече моето нещо. Двама вградени, да, така, това няма да го коментирам изобщо. Не изглежда добре това нещо, малко ми идва в повече, става пла. Как точно отново бъкшиш в катастрофата, ама много интересно. Но пак трябва да кажем в крайна сметка, че в този град пък да ти е кеф да влезеш таксито. Гледай какви маски са шофьорите там, човек. Нека тук брат тумбака ударя във вулана и таксито му завива наляво надясно. Това да не е сестрата и близначка. Не е таксиметров шофьор, така че... Бебчо, не, няма проблем за страховката, ама ако искаш, може да излезем някакъв път на кафен. Въпросът е тези двамата как са озовали на земята, само това не разбрах. Мале, какво е това за дръстване, бе, човек? Е, хе, мина през хората! Ало, всички вървят като Майкъл Джексън, глей, на пешеходната, вау, впечатляващо. Охо, айде, пред очите ми, три коли пред очите ми. Ето това е. Благодаря, че ми създавате работа. Айде, тая картата си не сменила. Няма нужда вече да ги проверявам и да ви казвам, че картите им не са сменени. Охо, не е използвал сигнал. Аха, добре бе, мадам. Пак таксиметров шофьор. Може ли да ми обясните? Къде е регистрационния номер? Някой може ли да ми каже отзад, няма, отпред няма. Аз как да я проверя, човек? Три жени шофьор, е, това се случва. Дай, духа е в устройството. Всичко е под контрол. Браво, Туич. А затова ли си дейдримвала? Охо, би тото и момиче използвала трева. Четири коле, това вече си друго нещо. Тук ще имам да снимам. Няма госпожо, дайте да ви снимам и вас. То спирачен път тук... Почвам да се съмнявам лекичко. Та не е пък да е карала с превишена скорост. И трите коли са тотал щета. Тая обаче отива в пандиза. Еми, това е. Крайна сметка, а моя клонинг се вгради пък в колата. Прекрасно. Точките 196,5. Добре. Минус 5%. Окей. Нападение, тежко нападение. Айде да видим колко човека ще са паднали сега. Как обърна лудия? Моля, гледайте какво задръстване. Ужасно. Тук е стадиона. Маля, искам да го видя между другото. Не знам дали ще успея обаче. Не пък шиш! Няма ли кръв, пръв, не ме викайте, добре. Тоя път само двама. Добре, някой по-лек боксер. Гледай го. То ми изглежда като човек, където ще... Може ли говоря с тях? Не мога. Няма ми... Аз ги нокаутирах, баце! То наистина имам чувство, че го е направил човек. Чай. Кво стана, бе? Няма, можем. Ще викна само линейка и това е. Измъкна се човек с тия задръствания в този град, как да стане? Направо ужасен първи ден. Направо не искам да гледам точките. Ау, ужас. А, тук пак почвам и ги бри от едно. Леле! Как ще ги блъскам бакшишите сега? Можем само 5 човек. Вау! Дадоха ни нова кола, човек, само и само за да сме пеш. Вау! Всъщност не. Няма да ми даде да отида до стадиона, защото съм в момента пеш. Е, като доброто старо време. Иначе ме кефи центъра на града, доста по-оживено е, често казвам, че е то паркирал наобратно. Но тези задръствания са ужасни. Ако трябва да бъда честен, нямаме нови повиквания в играта. Единственото ново нещо е всъщност тази част от града и също така новата кола, полицейска, но извън това определено нещо аз ли не виждам, няма толкова много разнообразие. Единственото нещо, което можем да правим и което е добавено в този апдейт, говоря, е всъщност това, че можем да видим ето е тези неща. Това са досиетата на хората, но смятам, че това са хората, които са глобявани и така нататък от цялата полиция. Така че ще направя клип отново на играта, тогава просто когато... Окей, търсим човек, това е супер, виж другото. Но ще направя клип на играта, когато вече има, нали, така повече съдържание, все пак. Гледай го къде е паркирал, помислил си, че ще се отърви от троската. Абсурд, сложил тук, паркирал между вазите, човек, и някакъв сигурно си казал, тук никой не мога пипне, ме. Я вижте, стояли ли сте в такава поза преди? Изключително интересна е, нали? И аз така смятам. Втория убавец. Какво си мислиш, моето момче, че роската няма да види ли? Той е като сокол, бе, момче, в небето. Важна е тренировката, както съм казал вече. Важна е тренировката. Бяга си пича по 100-200 км на ден и това е. Да видим тук.
тея нещо. Уоу, маля, как ме стресна, пу-пу-пу. Уу, как се блъсна врачето ми. Тваря остата, ойто уче, давай! С всичка сила, 5 секунди или там колкото. Това е паририята от гроздито е. Снимки, мимки, много спирачен път. Абе, ние видяхме горе-долу катастрофата в реално време, което беше направо е гати късмет. Аз търсих тая, дето се издирва. Аре, се връщаме, тръгвай. Гледай я. Защо я пуснах? Ето е тази, например, много ми прича на нея. Охо, я чакай. Може да бягаш, ама не можеш да се скриеш. О, как искам да не спреш, сега като ти кажа, полиция, спри! Оп! Не ме бра! Так му спря накрая. Така, гледай готова как се бута сега. Как бъгна Лудия, гледай се направи, не ме пуска. Кой стабилни, а? Стабилни, това е моята предука. Да, отида директно затвора, няма тук арестите просто ти. Ехей, марихуана и... Мале! Ама госпожо, а какво направихте вие, госпожо? Там ще си в затвора, ще си няма как. В Сливенския затвор отиваш, моето момиче. 205 точки, е, добре. Ама пак, тея два дни бяха отвратителни. Айде да поседнем точно там, откъдето започнахме. Точките ще са повече от трагични, това е ясно на абсурдно всеки. А, 396, всъщност не е чак толкова зле. Отворихме следващата част. Ами добре хора, благодаря ви, че гледахте, ще се види вече в следващия клип и до тогава ще видя. В смисъл, следващия път със сигурност да има някакви нови повиквания, ала, бала, тюна. До следващия път, бъдете здрави!